encosta no céu. Ei, Tony. Tony, Tony. Não foi de costa, mal. É lindo, velho. É lindo. É lindo. Male, male. Ce o letu, male. Ei, ia să-i două. Бебите са малко, просто. Бебите са малко. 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 Бебите са Къде Нико? Дупки, дупки, дупки. Тука? Ай се време, като и дойдете, като завършите и видите тези крачки. Ако се хванат изобщо. Няма се хванат. Ели, си иска поддържа. Я дай на Явор малко дърва. Не, мога боли в кръси. А, болите. Бърза класическа. Момичетата работа, ви се чувствате. Не, боли кръси. Как ви се сложи още една оплата по мен? Не, не, те заслужава да им се напишат със тези. Това твой А кога е малко да се вижте? Оф, дай там оплата. Служила съм съобщението на дъската, ако е за стипендии. Всички ме питаха за стипендии. Ако за стипендии, веднага ще погледна какво има на дъската. Какво са нас тях? Абе, това е Трябва ли още пръст, нека е с това? Мисля, че дружи четвърта ще се.